А той Джойнто какво прави? Аз не съм го виждал, знаеш. Такова прави. Абе, си има вълни. Ката е над 1 метър, прави почва, прави зайчето. Образува, сега ги почна да ги прави. Значи малко повече от метър е тук. Значи 40. Колко метър е? Захвара. Абе. Така прави вълни. Ако ти угасне двигател, къде ще прати? По принцип. Ще прати ли там? Значи не е толкова страшно, ще направи на там, на брега. Няма да го разумни. Не, просто разсъждавам, просто ми е интересно, някаква яхта идва от приемача. Виждам, да. Ай! Къса е голяма, Обаче много самята, много бавно кара тос. Много е лашка.